Ден на национален траур в памет на жертвите от тежката катастрофа край Своге, в която загинаха 17 души. 21 са ранените в катастрофата в района на разклона за село Лесков дол на пътя София-Своге, от които 4 души са в критично състояние. 2 от тях са с опасност за живота. Сред загиналите е 13-годишно дете. Всички пострадали от катастрофата до Своге, хоспитализирани в Софийската болница Света Анна, са стабилизирани и за тях се грижат в реанимацията на лечебното заведение. Окръжна прокуратура София привлече Григор Григоров, шофьора на автобуса, като обвиняем в извършване на престъпление. Обвинението определя инцидентът като особено тежък и посочва, че при избиране на скоростта на движение на водача на пътно превозно средство е забранено да превишава 40 км в час и по непредпазливост е причинил телесна повреда на повече от едно лице и смъртта на повече от едно лице. Обвиняемият е задържан за срок до 72 часа за осигуряване на явяването му пред съда за определяне на постоянна мярка за неотклонение. Към настоящият момент задържането се изпълнява в условията на болнично заведение, където Григоров е на лечение. Междувременно главният прокурор Сотир Цацаров възложи на специалисти от Националната следствена служба разследване по делото. Предстоят допълнителни огледи на автобуса, причинил трагичния инцидент. На 27 август в манастира Рождество Богородично, известен и като Седемте престола, бе отслужена панихида в памет на починалите.